Здравейте, хора! Аз съм Митко и това е влог. Както виждате, обстановката е различна, защото не съм си у дома, така да го кажа. И затова правя този клип. Значи, то дълго време няма клипове. Владислав сигурно е качил един клип, в който там са ни пияни. Да. Но този клип е стар. Една седмица някъде... Аз качих един клип край. Влади разбра шегата. Надявам се и вие да сте разбрали. Да. Ако не сте, съжалявам. Да. Като се ида там като ида на Плевен, ще започнат отново клиповете. Всички знаем, че всеки ден имаше някъде по 2-3 клипа. Ако някои хора са се очудили защо е така и за да спрях клиповете ми, именно няма. И да, той бывали, като сега съм клиповете, не му се получават много добре. Аз му давам 2. Да. И това исках да кажа в този клип. Ако искате, мога да направя клип с предизвикателства. Кажете. Но ако не искате, добре. Ако не искате, не пишете. Добре. Ако ви харесва този клип, дайте лайк, абонирай се и харесай. О, майка. Така. Това е моята логика. Трябва да се лайкнеш, да се абонираш, да харесаш. Моята логика. И да коментираш. Надявам се. Бъдете ли звъна? Така. Благодаря, че ме гледахте. Това бях аз, Митко, от Митка и Вали Гейминг и Влог. И чао!